Здравейте, това е Hotspot от Playground. Аз съм Веро, а вие сте? Аз съм Илияна. Аз съм Кристина. Коя песен си избрахте? На Рафи 4321. Yes, много яка песен. Можеш ли да изпееш припева? Не. Ти? Не. Кога ще поздравите с тази песен? Всички, които слушате, най-вече 96-то соло. И? И аз така. Всички? Да. 99-то соло. Да. Кои по-специално там? Често? Не. Това е. Всички от 6-ти Б-клас. Да, някой, още по-точно. Харесва ли си някой момче от 6-ти Б-клас? Не. А от В? Не. А от А? Хубави. А от кой клас са най-хубави? Еми, от А клас. А при тебе? Трети В. Трети В. Там са най-хубави. Не. Ти от кой клас? Трети В. Трети В, там са най-хубавите момичета. Не, да.